нещо доста вълнуващо от фотосинтезис ми дадоха този дрон да го видя. И съответно анбоксинг. Чантичка. Доста приятна чантичка. Това филмче го снимам с Insta360 Go Ultra, която ми е любимата малка камерка в момента. Имам 9-10 екшн камери, но тази е най-готината. Започнем от тук. Това какво е? Прилича на хъп. Да, така се зареждат батериите. Даже има и някакъв дисплей на време. Anti-Gravity. Insta си е качествена фирма и ето, че самите неща си изглеждат добре. И опаковки и всичко. Какво хубаво рециклируемо материалче. Ето го и самият дрон. Прилича на мини по размер. Точно колкото Mini 5 Pro е. Малко по-тежичък де. Той затова е клас 1. Което значи, че най-вероятно е над 250 грама. Аха, значи това са батериите за дрона, които са ето тук вече на 29%. Тук има още една. И се разгъва като минито. По малко по-различен начин, но горе-долу същото. Това тук е най-критичното, да не се надраскат тия лещи, че всичко заминава. След това ще има много неприятни флеерове. Така, на пръв поглед е доста хубава пластмаса, беличък. С две камери напред, вероятно да се пази. От всякъде имах сензори, виждам, и камери. Не съм гледал никакви ревюта, нищо, само знам, че е 360 дрон. Има си предпазен капак. Инструкции. Ето това са всъщност предпазните тук, които са за лещите. Има някакви... Тук нещо пише. Adjust. Да, това е за диоптрите. Тук се прави разстоянието между очите, което е различно при всеки. Има карта microSD, вероятно да записва на тях. DVR. Менюта. Sticker from the touchpad. Това е touchpad. Едното е touchpad, а другото е екран. Тук има и камерка, вероятно да гледаш напред, да не те... Докато си летиш, някой да не ти открадне нещата. Контролера прилича на дилдото на DJI. Много хай-тек изглежда с тези тук контроли. Има 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 бутона. Перките са даже в същия размер са като на Mini 5. Всичко изглежда много така хай-тек, хубаво, по-хубава пластмаса. Но Insta си е сериозна фирма. Правят си нещата доста добре. Тук пише кое как става. Това е специално за очилата. Нещо друго, някой подарък. Ето тук има разни неща. Като това е за врата. Може би е за контролера. Той има закачалка. Да, той има закачалка. Много хубава дебела връзка за врат. Това са USB кабели. Така доста по подобие на DJI са нещата. Отвертица, перки. Ето тук има. Те са всъщност, на тях системата има с 4 такива като на кръстче светлинки и тях се гледат колко е заредено. Пък и тук си има дисплейче. На Mini 5 няма такова дисплейче да си гледаш. Супер изглежда.
се позареди и да ходя да го пускам. Аха, това са му кръчетата. Те са вероятно с серво. Да не ги бутам, да не се нещо развали сервото. Защото не трябва да седи на тази леща. Ето така. Добре. Зареждаме и отиваме да го тестваме. Аха, третата батерия се слага ето така от тук от другата страна и се появява на дисплея, директно показва. И също показва, че не се зареждат едновременно, ами една по една. Добре, идеята на връзката на врата е всъщност за да си закачиш батерията, която захранва очилата на нея. Ето тук има ушенци. Намерих я книжката, тук отзад в това беше. И пише да се сканира нещо преди да се полети. Това съм далеч от летенето, защото сега зареждам контролера, дрона и очилата. Но я все пак да видим какво става. Очилата на главата и газ. Трябва и да е включен апа, за да линкне всичките неща. Супер! Клас 1. Тоест, за него трябва лиценз A1 A3. Идеален повод да тествам и новата леща за камерата ми Insta360 Go. Toddler леща, която е нещо като макро. Изглежда доста интересно тук на екранчето. Има ли лампа нещо тук? Ще видим скоро, като се заредат нещата. Контролер е почти готов. На батерийките има още доста. То ще се стъмни и ще трябва да утре да лета с тях. Но като стана сутринта, първа работа да тествам този интересен дрон. То пък тия дни не спря да вали. Но малко дъжд обикновено не е проблем за дроновете. Така че ще видим какво става. Много готино, че има екран на очилата. Това е супер. Антигравити. Сигурно Wi-Fi трябва да се пусне. Activez votre appareil. Аха, на френски говори. Activate the device. Добре, активираме. Start update. Бучи нещо, радва се, тук явно се апдейтва и той. Пазим от дъжда и стигаме до 60%. Devices may restart. Супер. Всичко върви по план. Леле, голям апдейт падна. Седа си тук на дъжда, сигурно вече от 15-20 минути, така че като си го вземете, го апдейтнете вкъщи. Еми добре, слагам очилата и да видиме. Уау, много хубаво се вижда, да. Много добре се върти с това. Накъдето погледнеш се вижда навсякъде. Добре, ето гъщица. Добре, така трябва да завива уж. Не завива, носи се. Ами как преди малко завиваше? Имаше някакъв начин друг явно. Не е така. Добре, слуша, пуска се. Казва отдолу, че има земя. Има някакви сензори явно. Ясно завива, надявам се има някакъв смут. То всъщност няма много значение къде си обърнат, просто въпросът е да вижда дрона. Ето, веднага усеща този чадър, дето е тук до мене. Може да пуснем да записва с ето този бутон. Добре, имаме сам да не пищи, газ напред, плавничко.
Аха, завива се с главата. Значи то трябва прав да го караш. И е така завиваш. Добре, разбирам. Значи все едно няма да стане работата. Трябва прав да се кара. Добре, я да пробваме сега някоя по-сложничка маневра. Ето така, бавничко. Добре, положението е много VR. Точно се едно VR. Готино е, много интуитивно, да. Особено така, като си мърдаш главата, е супер интуитивно. Само не го праснем някъде. Така. Добре, да. Малко прекъсва, насича картината. Ама става. Странно е, че трябва да се въртиш с него, да, но всъщност е доста интуитивно. Хубаво е. Колко батерия има? 40%. Добре, с батерията не харчи много, като минито е. Разбира се, искам да го вкарам тук между колоните. Че има да пищи. Но влиза, слуша. Добре, чувствителен е, слуша. Интуитивно е много. Харесва ми. Всъщност с тяло го управляваш. Яко е. И я да видим сега. Ето, като си наклона главата и то се накланя. Да. То се обърна и то се обръща. Предполагам. Или просто камерата се обръща. Я да видим. То си се върти. Супер. Окей. Очилата са много удобни и хубаво се вижда вътре. Особено като за 360, като ето знаем, че дори 8К не е съвсем достатъчно. Но е така, се управлява и управляваш с глава. Не е толкова с пръчката. Пръчката, т.е. стика, е само за гъста горе-долу. Всъщност управлението си става с глава. И за височината е стика. Също като погледна нагоре, да, не се променя. Стика определя височината. Сигурно с това. Оп. С това бутонче. Доста интуитивно. Кефи ме. Готино е. Сега видях къде е FPV мода. Следващата батерия ще пробваме FPV мод. Но ми хареса, че с тяло се кара. Това е доста готино с глава. Определено интересно. Добре, нова батерия, нов късмет. Сега ще пробваме FPV мод. Ето сега се вижда каквото вижда дрона. Даже се вижда назад в момента. Сигурно от ориентацията на очилата, да. Тук се мисли, че е тъчскрин, добре. Той се върти от тук с джойстика. Къде да изгледа. Така е напред. Добре, готови сме. Да, доста готино. Добре. Mega View, Tiny Planet. Това е с зума се прави, как си лети.
И мога да си отрежа парченце и да си направя някакво филмче директно от телефона. И добре, последно се оказва, че трябва да се да прав. Вижда ли се какво се вижда? Да, вижда се. Кеф. Така, ще сложа чуката, че ми е много хаотична и изисква повече яснота. Ако се опитват да организират нещо на крак, лесно се допускат грешки. Глупости спри. FPV Mode. Мисля, че това е, което търсих как да бъде. Добре. Да. Ето. Значи може да не завивам с тяло вече, само с джойстика става. Това прилича на ватата. Доста измислен дрон, много удобен. Мога ли се още да завивам с... Не. И това значи, че мога назад сега да вървя. Да. Добре. Това е носа на дрона. Давам гъщица. Това е по-интуитивното за мен всъщност. Пък и хем мога да седиш на едно място. Макар че за начинаещи мисля, че другото по-ще им хареса да се въртат с дрона. Защото на където погледнеш натам отива. Той и сега е така, но сега всъщност вместо да го управлявам с тялото си, само гледам в сферата, която показва камерите. Само се оглеждам. И ако дойда тук при строежа и сега всъщност мога да разгледам да си се движа на където си се движа. Мога да погледна назад, че не се отдара в крана при тия експерименти. Има си място, което ми казва къде е центриран дрона. Само че се притеснявам, че съм в обратната посока. Обърнат. Yes. Да, изцяло е лесно. Не знам кое ми харесва повече. Но определено са различни. Като свикне човек по един начин, после не му е толкова лесно по другия. Ще иска свикване, докато се науча да правя хубави движения с него, но не много. Това е един ден, като покарам 3-4 батерии, ще му свикна. Спокойно мога да кажа, че такъв полет не съм имал до сега. За първ път такова изживяване и си е доста интересно. Особено като зависнеш някъде и почнеш да се оглеждаш. И това завиване с главата много ми хареса, всъщност. За сега като че ли ми е по-удобно. Аз си мислих, че с ръчката, така като я накланям, ще ми е по-удобно. Но щом има възможност и за двете, за всеки както му е добре. И много време издържа батерията. Бързичък е 55 км в час, е добре за такова дронче. Прилича на мини като параметри. Но уникално изживяване е 360. Да си върви на някъде, ти да можеш да си гледаш на където искаш, си е доста интересно. До цяло съм така доволен и впечатлен. Сега дали бих си го купил? Не съм много сигурен. Той зависи на каква цена е, трябва да проверя. Но примерно около 2000 лева може би си заслужава, или пък че ли може би бих изчакал втората версия. Но е много така цялостно завършен продукт. Няма нещо, дето сега това го няма, това го няма. Менюто е много богато. Има си всичко спортни режими, има си всякакви там да се удобства, да се пази само, да си записва, да си преглеждаш, ап да можеш да си редактираш файловете. Да сега не усетих някакви бъгове да има. Ще го видим още малко ще го полета. Но
Приятно е, да. И иска малко свикване. Сега не знам за човек, който те първа взима такъв дрон въобще, как ще е, но аз усещам, че тук като изпукам 3-4 батерии, вече съвсем ще се отпусна, защото почнах да минаваме там, през това минах, така, с засилка. Нали, номера е, че трябва да му изключиш сензорите, за да можеш да се мушкаш с него, пък изключиш ли ги, вече си само ти, няма кой да те пази. Но хареса ми. Готино е. Нов тип изживяване с дронове. Така даже малко се въодушевих. Мислих да съм малко по-сериозен и по-към него, така с по-взискателен, обаче ме изненада добре и даже тук като отидох между птиците беше много готино. Но не съм ги оплашил, те какво се виеха там, търсят мишки в полети. Това е много яко. Въобще така, аз отдавна наливам продукти на Инста, но сериозна фирмичка. Гонеща DJI, като технологии, като изработка и като софтуер. Доста приятно. Така, още малко ще го тествам. Вече се занимавам с материала върху компютъра ми. Това е на Mac. И софтуера, това е Anti-Gravity Studio. Доста добър софтуер за прекадриране на 360 видеото. Има много неща. Ето, примерно има тракинг. Доста добър, интелигентен. Селектираш си нещо, което искаш. И то си го траква. Можеш да го прекадрираш. Има много хубаво такова ускоряване, което прави като таймлапси. Слага се, работи се с кейфреймове, както повечето неща. Ето примерно така. И вече като избереш някакъв кейфрейм, само трябва да извън тракинга, като избереш някакъв кейфрейм, ама каква леща да приложиш. Ето това е правата, има Tiny Planet, който съответно може и да се обръща. И се анимира всичко това. Ето нов кейфрейм, да кажем тук. Търпи на зум, качеството е доста добро и цветовете ми харесват. Сега за някакви такива много претенциозни DP-та ще намерят разни дефекти. Ето сега примерно тук малко изгоряло, но това е авторежим. И все пак и през нощта, пък Александър Невски е едно от най-осветените места в София. Стичлайна се вижда тук таме, усеща се като желе, даже докато го карах си мислих, че е желе, но всъщност е това, което се събират, място на което се събират двете лещи. Но софтуерът е доста добре, така бързо се свиква с него, интуитивен е. Както и целият дрон, въобще използването му почти няма време такова, нужно да изисква време да му свикнеш. За много бързо можеш да пробва го и на тъмно как снима. Окей е. Тук има да си селектираш какво да ти е движението, само как го бях изкарал. Аха, ето. Това е за ускоряване, бавно закъснително, равно закъснително, равно ускорително. Но факт е, че можеш един и същи кадър, който си заснел, да го анимираш и да го рендваш по различен начин. И сега въпрос е за кого е този дрон? За хора, които искат да се забавляват с дроновете, определено е забавен. Той е приятен за летене, защото се управлява. Може в един от режимите да го управляваш като симулатор с главата си. Ето тук сега примерно това ще го тръкна. И това, което е забавно, нали, е самото летене и как го управляваш с едно с тяло. Т.е. с глава. Другото е, че може да правиш интересни такива типичните за 360
кадри и анимации. Сега това е, че изисква малко повечко, после да се позанимаваш, не е да свалиш от него директно материала и да го поснеш в интернет без много обработка. Иска си обработка, но пък се получават интересни неща. Тракинга е много добър, особено за хора. Ето тук са изпусна. Но другото, което ми харесва е този Time Shift. Това е такова ускорение. Примерно казваш ето до тук да бъде ускорено. И по колко? По 16 пъти. Да видим сега какво ще стане. Това е като хиперлапсите, както се правят. Готина е. Другия вариант е просто снимаш го 360 и си го качваш в YouTube. Тук можеш без да го като го експортваш да кажеш да е 360, пък хората с мишката да си определят какво да гледат, което е готино също. И сега трябва да призная, че след всичко това отначало си мислих, че не ми трябва още един дрон. Особено по 360, защото сега за професионална работа до някъде може да се ползва и за професионална работа. За разни такива евент видеа, нещо такова. Е добре, защото ето сега примерно такива от сорта на хиперлапси, приближаваш се към мястото, на което да кажем се намира събитието. Може да лети вътре, нали? И след това да си прекадрираш. Все пак възможността да виждиш, но човек ако ползва 360 камера, значи ще ползва и този дрон най-вероятно. Особено ако е свикнал да после да си анимира материала. Сега фотосинтезис са пуснали. Това всъщност е голяма промоция, защото е минус 500 до минус 500 лева, понеже този бъндъл тук, който е последният, той струва иначе към 3200. А тук е 2815, което си е 1440 евро. Иначе ще е 1550 повече. И си заслужава. Като картинка, определено ми харесва картинката. Остричка е. Сега ще опосна и това видео, цялото, което го снимам. Ще го посна и някъде в YouTube, за да може да се види по-хубаво. Но да, ето това е тук, за да може. Не съм разучил всичко де, но може и през очилата да се води. Така, почвам да се замислям. Защото си е забавно и за летене, пък и интересни кадри се получават с него. Всъщност едно от така, което ме блазни е, че мога да го пусна по права линия някъде, в град или друга, защото пък е лекичък и не е опасен дрон. И след това да си анимирам като хиперлапс. Къде да гледа? Има си тук Motion Blur, да си слага сам. И малките несъвършенства мене лично не ми правят впечатление толкова много, като шевът между двете камери. Иначе софтуерчето е бързо да работи. Експортва се тук, може да експортна 360 видео. Тук има за повече битове, експортва 4K от 8K. Не са много големи файловете. Сега това видео колко е дълго, много не помня, но ще бъде 2,30 гигабайта при положение, че му дадох повече битрейт. Това е 3 минути и 30. Иначе вероятно ще да е към 2 гигабайта. Което е нормално. 4К видео. Не е нещо нечувано и невиждано. Така в заключение, дрончето е доста готино. Те са и DJI ще се включат сигурно в тази история с 360 дроновете. Та ще има и още едно поле за бойни действия между фирмите, от което ние печелим.